На вечерието на 24 май откриха единствената работеща печатарска машина от времето на Христо Данов и я показват за първ път в Пловдив. Реликвата, която е на повече от 150 години, е изложена в къщата музей на възрожденския издател в подножието на Стария град. Ще остане там 2 месеца, а още по-любопитното е, че всеки може не само да я докосне, но и да напечата на нея своите любими реплики. На веки половина печатарската машина все още работи безотказно. Реликвата е била открита случайно от историка Стоян Иванов преди 5 години. Заключена в склад на военно поделение в Казанлък и тънеща в прах. На тази машина са се печатали документи за нуждата на администрацията. Това е една от пресите, които Данов внася по време на временното руско управление в Пловдив. Така че както за нуждите на управлението, така и по-късно за бъдещата администрация на Източна Румелия. Машината тежи тон. За нейното пренасяне и изглобяване са били наети доброволци. Печатарската преса е произведена през 1862 година във Виена за нуждите на немската железница. И до днес остава загадка как е попаднала в България. Нейната история е обвита в мистерия. Това е машина тип американка. Тя е на принципа на крачните машини, шевни машини. Опитен печатар може да направи до 1000 копия на час. Разбира се, това е една много-много трудоемка дейност и трябва човек, когато работи, да е много концентриран. И много от печатарите през 19 век са имали сериозни наранявания по ръцете вследствие на това, че губят вече в един момент концентрация. Печатането на пресата изисква голямо физическо натоварване. Всичко се е правило на ръка. Дори реденето на буквите понякога е отнемало половин ден. Буквичките, от които се е изграждал текста в печатницата, ето това представляват те. Всяка една буквичка се взима и се слага една по една. Тоест, доста е работата по набирането на един текст. Ако в съвремето лесно можем да си поправим правописната грешка или пропуска на някакъв пунктуационен знак, то тогава е било изключително трудно. За свое улеснение печатарите през 19 век са изработили специални шаблони, с които са печатали картички, покани за празници и сватби и важни обществени съобщения. Върху самия лист попада последния начин, след като двата валяка в случая вземат мастило от плочата, те минават през буквите, поставят мастилото и след натиска на пресата то се отпечатва на листа. Изписано е светлина, светлина ни е потребна. Мисъл, която смятам, че и днес е важна за всеки един българин. Печатарската машина ще остане в къщата на възрожденският издател Христо Данов 2 месеца, след което ще бъде върната обратно в музея в Клисура. За Здравей България, Благой Бекриев. Ние сме си тук, Лилия при нас и